Уважаеми клиенти, сега ще изтеглим победителите от нашата седмична игра Двубоят на дрехите. Първо да кажем, че дрехата победител е дреха номер 1. Сега колежката ще ми помогне да изтеглим 5 имена. Петимата човека, които изтеглим, печелят талони за 30% намаление, които могат да използват още на предпремиерата днес в 5 светове. Хавана. Първият късметлия е... Неговото име е Стефан Любилев. Стефан печели талон за 30% отстъпка. Вторият късметлия е Василка Маринова. Тя също печели талон за 30% отстъпка, който може да ползва още днес на предпремиера. Третият победител Магдалена Топузова. Магдалена Топузова. Талон за 30% отстъпка. И още двама. Така. Нина Ди Тренчева също печели талон за 30% отстъпка. Следващото. Анелия Адова. Значи, това са петимата победители, а за всички останали не се разочаровайте, защото утре в 12 на обяд играта продължава с нови 2 предложения. Това беше от нас. До следващия понеделник.